Малко по-надалече да говори. Кой е по-надалече? Знаете, ще го мръдни малко по-надалече. Къде беше зума? Нагоре надолу. Качило се на крака ти? Виждаш ли на крака ти? Пусни го на шкафа, усреща. Ето го на шкафа. Ти го звучава. По-нагоре го качи. Да стане. Ето. Долу. Стане може. Ето го тук до крака ти. На земята. Стъпи го с кръчето, мами. Настъпи го с кръче. А така. Настъпи го. А така. Как бяга този заек? А така. Как си го делиш? Не така, не. Ани, я покажи на мама. Ела при мама. Покажи смешната. Много си близко чудовище.